Сподете си само какво леко мисля. Да се влюбя в първата срещната италианка. След поредица от любезности и комплименти обаче, и двамата по-отделно си казват. Тя. Не било толкова трудно да спечелиш един турчин. Той. Не било толкова трудно да спечелиш една италианка. Си история го дръпна, все едно прави първия фал в последния един месец. Фана за главата му. Още като го направих първия, казах ми, че си... Оправя се, че сме прави по... Виж, не умитни, че ще сега и на 70 минути. Да, да, така. Скоро 70 минути с човек повече на терена се видя с... Да, един шиван за